Аз се бързо като зайци се имаш време за втора. Сега с тобой агаш, ти може да снимаш толкова бързо, да я обърнеш. Няма, бе. Снимай спокойно. Това беше грубо към камерата, така направиш. Я му снимай там грамотата. Да знам, че имам един грамотен човек. Това е Дидо! И са снимали до... Това му е грамотата! Пак, е това му е грамотата! Ти кой на кухи? Трудна работа. Е това нещо, ето бе. Това другото е. Грамота. А е това, защото той ходи на кокили. Чакай, че не мога да фокусираме. Кокиса на гълзи от кокили, бе. Да, къде е? Ай, къде е, мамко? Аз той като няма. Чакай, сега го фокусирам това, че. Къде мисли това, бе, след така, бе? Аз тържа ли ще че са размазвали? Аз видим се, аз да разбам. Това е бай Муньо, тук на мисия. Е, но ти много пътвици имаш, бе! Това да тънко не е много пътвици. Тая част не мога да се държа на краката нещо. С такива парченца тънки. О, Кюри! А мога тънки. Това е пак бай Ди. Аде бе! Много ди бе ли? До хамара ли са? Не е хамара. Това не е хамара. Не, не. Това е някакъв. Това е пак бай Ди, до тук е глава пияно. Да, срано. София 305 км. Русе, белен ли 560? Чакай, фокусирам. Та няма стан. Та няма стан. Плевен 481. Малко ме, да. Зума ме, малко бе. Това е по-голям. Къде? Между кълки. А, чакай. Плевен 481. Плевен бе ге. Плевен да го еба. Не, така да го еба.